Добре дошли в деня на Beach Please. Днес са плейбой карти, Apple Red, взе върсва 50 и преди вън падна мината вода, после ще взема. Между другото е сега преди малко някакъв маняк го киратнаха. Просто чувам кол да полиция и излизам от палатката. И тия хора, деца до нас, това маняк, ми вика, брат, кикаутнаха някакъв, я канкари, брат, някакъв патруки там гонят и това другия. Плюс това съм трябва да взема лотата. Той си сега за да видите от това лицето, много е студено тук. Вчера цял вечер беше студено. Нямахме дела, нямаме нищо. Аз бях завил с България на Риджа Спага, защото нямах дрехи, чорапите ми бяха студени, смисъл ужас беше, наистина. Добре ще се включа вече като си на допалатката, защото просто не мога да се взема водата, защото ще на земята някъде там долу. Станах в прайса и реших сега да ходя до Lidl. Мисълка пак станата. Супер имаш топла вода. Това не е добро, че имаш топла вода. Поне това прави. Видях се сега с моите степени, бяха отишли да ядат. Аз бях сам. Сега отивам до Lidl сам. Обаче не знам къде влизам. От тук. Значи има много печива тук. Аз даже не знам какво се взема сега в момента. Съм се наблюдал на някакви такива корацани, ама малко. Ще решай сега, близото е много голямо. Голямо в мои сърби. Аз не знам дали самия се чувам поради тия фурни тук, където чуят тия подобни работи. Някакви корацани, тези какви които не знам. Аз слезнах в Lidl, купих си 5 води и 3 корацана да ям. Защото после на хлеба и карти ще е много изтощително. И ще трябва да нещо съм спил. 4 води. И още 5 имам. И ще трябва да взема сигурно после за фестивала някакви води имат души отвътре, защото ни дадат за вкарване, както винаги, нали. Ей, това е кемпсайда и там. Аз сега въря към него, срещнах с другите, аз не знам да ви казах. Ако съм, супер. Ако не, сега разбира се, бро. И това е като цяло. Не знам, ако са нещо интересно се включа пак. Ама като трябва да се оправим вече, наистина, ще се включва. Гледам, моите са събрали бая. Не знам, с нашата палатка, нашите приятели там. Брат, тук има със или бе? Гледайте какво са, те влезнаха в дома, ето го брат, ето го, виж го. Къде бе? 6-9. Какво става хората, ма си оправих косата, чакай това. Александър Спейт, Джордж Александър Спейт. Тия джортове от Black Fox серията. Поправих си косата. Това взех си батерия за телефона, защото затвориха всички кабели там за зареждане и тим подобни работи, трябва да се платя. Брат, дълъг филм, аз нямах пари в карта, нашите трябва да ми пращат. Страшна работа. Някои от моите вече са на фестивала, други не. Другите първа се събираме, чакаме. Косата не знам. Хем акип, хем не. Става. Ай, няма да се опаквам. Ай. Дойдохме до намирката, когато се зареждам телефон, защото нямам никаква батерия. Аз през това време пък зареждам батерия с батерия, защото е тази шитавата дете купих под наем. Зареждам много бавно и просто гледам поне там да ми 40% батерия. Тук зареждам това. През това време след като зареждам телефоните няма Wi-Fi, няма Apple Red и ще отидем на предифон. Жалко. Аз предифон, но ще ама да. Трябва да вземем много вода трябва да вземем. Да моя пръска ми направо става леш е днеска. Може да става чейнък, той не знам. Защо няма отвънка, но той не трябва да отвънка, той е малък. Да. Добре, виждам се, ай. Обаче е много макев пред всички. Спейт да смисъл говоря. Аз съм някакъв мазния брат. Тебе ще борним. Да, влизам в стейджа. Да, сам той не е спейкинга. Аз съм Джорджо. Влизаме в фестивала, let's fucking go. Обаче проблема е, че аз съм на 92% и батерията ми... Мисля, Емирката е забравил кабела ми за батерията. И трябва да чакам сега. Поне стикерите ми са в мене и мога да лепя на някъде. Уинди, аз сега това е нещо трансферирам тук, брат, ма ще е по-добре да може питайте. Защото не знам дали се чувам изобщо. Брат, ето. Това е причипвам, брат. Взехме си да едем шаурма. Тук някакви шаурми, брат, 35 лева и това е супер малко за една шаурма. Вътре има домати, както винаги, и аз няма да мога да го видам цял. Смисъл, трябва да фъргам доматите. Плюс това, сега си взех пари от гривната. Аз не знаех, че може. Всички ми викат, че не мога, тям брат, те ми казват, че мога. Той си. Еми ще идем това днеска, яло. Има няколко часа до плеба и карти и да.
са отворени, да. Смисъл, чак. Е така, няма компютър, опани. Да, сякаш има хантия домати, не знам. Е, че откапше ли туда? Да. Big Freeze 2025. Значи, заминаваме сега към туалетните пак, защото аз днеска съм изпил 6-7 шета вода и трябва просто да пикая. Някои от нас са вътре в питайки, други са на тубурка. В 12 са всички ще се митваме на това, на голямото венско колело. Аз тук не мога да снимам, да. Всички българи сме на венското колело. Сега пак ти на туалетна. Той мири ще смиря. Няма проблем, ние сме заедно. Да, той не знам дали го чух ти. Какво каза? Ние сме заедно винаги. Да. Това е тук за това. Какво беше? Падел корт и баскетболен корт. Чука! Това е експреса на Xegar Soul Basement. Брат, решихме да отидем до кампа, да може да се привлечем с нови челички. Защото целите са мокри, това валяхта дъжд. Плюс това, на мене цялата ми помада, цялата ми коса, брат, е мокра. Нали, помадата от косата ми и лака ми се тича в полицията ми щипи на очите. В момента аз съм скърпа на главата и мир няма нищо. Тичаме към колата. В момента май трябва да е немс. Не знам дали ма чува, че валиякта. Просто гледам да се скрие колко мога. Смирих сетилицата и се пита вече като сме в фестивала. Айде, излизам немс, брат. Ние варим в някакъв очи тук. Брат, сега бе! Псата ми е ужас, както винаги. Чакай, Кариф. България не видят малуите. Кое? Бандана. Кариф ще падне. Това беше което е. Паднала ли? Няма, няма бандана. Патрулки, всеки се запътва вече към Playboy карти в 1:30 имам митъп на венското колело. Защо косата ми е така, не знам. И да. Bulgarian Rangers. Let's fucking go. Айде, съберем са Bulgarian Rangers. Чакаме fucking Playboy карти в Горден Солкъм сме. Let's fucking go. Завърна са нашия чек. Завърна са. Отложиха fucking карти. Шели пеля, раз. Райш. Идвайте надолу, брат, дядам. Гошна там тръгна. Това видео го снимам в единството на Бога. Малко е късно, какво да направи, извинявам се. Обаче, за Бога като цяло. Не знам дали много ще хареса, дано ви харесал. Просто е, че Playboy карти на скапна. Аз бях сам на Xegar Soul Basement и на... Май сам на него бях, наистина. Да, сам на него бях. Просто за Apple трябва да се оправям. Отирах на Xegar, то заваля. Пропуснах немс, че отвалеше. И Playboy карти се отказа. Нали, се легнах тогава, аз се прибрах и се легнах. И това е. И вървих в момента, заглушете го просто. Дано ви е харесал Бога, дайте лайк, абонирайте се и виждам се в другия, който е вече брутален. Айде!